Човекът срещу хищника. Вековен конфликт, който днес заплашва да унищожи най-бързия спринтьор на Земята. За сега шансовете на гепарда са малки, но една жена се е заела да промени положението. Тя разполага с дразновен боен план, няколко изненадващи съюзници и един новобранец. За една седмица един стар приятел ще се присъедини към нея на фронтовата линия. Отиваме в Африка, за да станем свидетели на онова, което би могло да бъде завръщането на гепардите. Завръщането на гепардите. Намибия е земя на безплодна красота. Обширна, скалиста и негостоприемна. Освен това е световната столица на гепардите. 2 пъти по-голяма от щата Калифорния. Намибия се простира от югозападното крайбрежие на Африка до периферията на великата пустиня Калахари. Зоологът Питър Грос е пристигнал от Съединените американски щати за среща с стара приятелка. Преди 25 години Питър основал програма за размножаване на застрашени видове диви котки. По същото време, в един природен резерват в Орегон, Лори Маркър се е влюбила в гепардите и до днес двамата поддържат връзка. Днес Питър заминава на едноседмично посещение в световно известния фонд за защита на гепардите. От столицата Виндхук до малкото градче Одживаронго, в централната част на страната, се пътува около 4 часа. Изненадващо е, че животното, което Питър е дошъл да посети, всъщност произлиза от родната му страна. Предшествениците на гепарда се появили за пръв път преди около 4 милиона години в северноамериканските прерии. Оттам те бързо се разпространили в Азия, Европа и Африка. И се заселили там, където имало плячка и достатъчно свободно пространство. Но по непонятни причини гепардите изчезнали от американските прерии и освободили терена за един стар противник, вторият по бързина бегач в света. Северноамериканската антилопа достига скорост от 95 км в час, двойно по-висока от скоростта на всеки от преследвачите и в наши дни. Изглежда тези стада все още бягат от призрака на хищниците в миналото. Въпреки че били широко разпространени в Азия до преди 50 години, днес гепардите са изчезнали оттам. Само в Иран са останали няколко екземпляра. Дори в Африка популацията е намаляла. Има ги само в туристическите райони, където добрата видимост ги превръща в атракция. Отвъд този сигурен пристан, гепардите били безмилостно елиминирани. За много скотовъдци и козари те са просто напаст. През 80-те години само в Намибия са убити почти 7000 гепарда. Днес те са застрашен вид, почти изцяло изчезнал от хабитатите си. В целия свят са останали по-малко от 15 000 гепарда. Питър приближава целта си. Той пътува към фонда за защита на гепардите и ще прекара една седмица на работна почивка с старата си приятелка. Доктор Лори Маркър, позната като дамата с гепардите, често се разхожда с отрочето си Чубака. Тя е посветила последните 30 години от живота си на тези животни.
След като успешно отглеждала гепарди в плен, тя отишла в Намибия като съосновател на фонда за защита на гепардите. Неговата мисия е да спаси красивите котки в дивата природа. Тук имахме конфликт с скотовъдците. Те наистина вярваха, че гепардите отвличат и убиват много от стоката им. В този момент се появихме ние. Исках да разбера защо хората убиват толкова много гепарди. Когато фондът отворил врати преди 14 години, той представлявал стара фермерска къща с течащ покрив и малоброен персонал. Днес притежава добро оборудване и 240 квадратни километра африканска пустош. Фондът се ръководи от 15 професионалисти и много доброволци, които прииждат тук от цял свят. Добрата новина е, че в Намибия все още има около 3000 гепарда. Лошата е, че 95% от тях живеят извън защитените райони на територията на частни скотовъдски ферми. Същите фермери, които някога убивали гепардите, днес определят съдбата им. Израснах стреляйки по гепарди. Това беше национален спорт. Ако гепард стъпи на земята, ти просто го убиваш. Ние сме скотовъдци и ако те ни навредят, ние трябва да ги елиминираме. За Питър това е краят на едно изтощително двудневно пътуване от Америка до сърцето на африканската пустош. Той няма да има много време за почивка. Докато разменя няколко думи с Лори, веднага получава инструктаж за предстоящата седмица. Кучето изглежда дружелюбно. Утре Питър ще се срещне с големите котки. Ден първи в Намибийския фонд за защита на гепардите. И Питър вече се намира очи в очи с един гладен гепард. Всъщност са цяла група. Те не са агресивни, но могат да станат малко безцеремонни, когато са гладни. 6 дни в седмицата ли се хранят? Хранят се всеки ден, освен в неделя. Това прилича на менюто, което биха получили на свобода. Виждам, че им даваш кости и вътрешности. Да. Ще седна тук, ако нямаш нищо против. Питър, добре ли си? Да, добре съм. Добре, извинявай. Почакай. Просто не искам някой да те захапе. И аз не искам. Окей, добре. Много са фиксирани в камиона. Разбира се. Това е месото ни. Те са сирачета. Всички са дошли тук много малки. Бяха на възраст между 2 и 9 месеца, бих казала. Като си има предвид, че не могат да се върнат в дивата природа, защото няма кой да ги научи да ловуват на тази възраст, животът не е лош. Имат толкова много пространство, хранят се 6 пъти в седмицата и наистина нищо не ги застрашава. Фондът отглежда 26 осиротели гепарда. Когато пристигат тук, повечето котки са съвсем малки. Фермерите убиват майките им, тъй като са отгледани от хора. Те повече не могат да бъдат интегрирани в дивата природа. Първо, не знаят как да ловуват и второ, не се страхуват от хората. Тези гепарди рискуват да бъдат убити, ако се приближат прекалено много до фермерите или животните им. Внимавай! Добре. Ето. Един ден в седмицата без храна няма да навреди на котките, но в понеделник ще са озверели.
Страхотни звуци. Да, така е. Каква е разликата между цвърченето и съскането, които чувам тук? Ами, означава... Приближаваш се и това ми харесва. Наистина искам да се приближа, но знам, че няма да ми позволиш. Да, звучи по-неуверено от настоятелното съскане. Да. Разбирам. Ти изискваш, тя се моли. Прав ли съм? Добър начин да го кажеш. Виждам, че някои от тях носят каишки, Лори. За какво служат те? Обикновенно, когато ги приберем тук, искаме да знаем къде се намират, къде снуват. Те са тук вече от няколко месеца и вече сме ги маркирали всичките. Да. Просто трябва да сме сигурни, че можем да ги открием на такава огромна площ. О, виж това! Виж, жирафа, страхотно е. Всеки гепард има собствена история и Лори познава и обича всички по-отделно. Хайде, Лея, заповядай. Тя се появи малко след Чубака и така я кръстихме. На принцеса Лея от Междузвездни войни. Тя е най-възрастната ни котка, на около 7 години и половина. Малко по-млада от Чубака. А сега кой се приближава? Рози? Рози! Здрасти, Рози. Тук трябва да живеят гепардите. Трябва да живеят на свобода. Гепардите във фонда имат възможност да преживеят тръпката на лова и да поддържат естествените си хищнически инстинкти остри като бръснач. Но вместо да тича след газела, те преследват примамка, задвижвана от мотор. Всичко в гепардите е пригодено към скоростта. Малка аеродинамична глава, лека жилиста костна структура. Добрата хватка е решаваща. Лапите им са като бутонки, с ногти, винаги готови да се впият в жертвата. Остри завои – няма проблем. Дългата плоска опашка на гепарда действа като кормило, полюшвайки се нагоре-надолу, за да му помогне да запази равновесие. Гепардите компенсират липсата на брутална сила чрез върховна подвижност и мълниеносна скорост. На правите отсечки подвижният им гръбнак се разтяга като пружина до невероятните 9 метра. На пълни обороти гепардът ускорява от 0 до 80 км в час само за 2,5 секунди, а максималната му скорост е около 110 км в час. Никое животно на планетата не може да изпревари този куршум на спринт по права отсечка. Превишаването на скоростта е критично. Топлочувствителната камера показва как тялото на гепарда бързо развива почти смъртоносна температура. След половин километър на пълни обороти, съществува опасност гепардът да се възпламени. Изглежда котките обожават гонитбата. Всеки е решен да отнесе трофея, стремейки се да изпревари конкуренцията. Спринтът изтощава гепарда дори на кратки разстояния.
В естествени условия той би си почивал поне половин час, след като е повалил плячката си, за да си поеме въздух и да се охлади. Ден втори започва със събуждане по телефона. Обажда се един фермер, който е заловил 3 гепарда. Във фонда, Лори и екипът ти са винаги готови да откликнат, особено сега, когато кравите се оттелват и фермерите са неспокойни. През първите месеци от живота си, теленцата са лесна плячка за гепардите. Скотовъдците се надяват да защитят стадата си, залагайки капани. За момичетата от фонда, Ейми, Одри, Адриен, разходката от 150 км, за да вземат гепардите, е нещо обичайно. Въпреки удивителната си бързина, гепардите имат навик, който ги превръща в лесна плячка. Каквото са хидрантите за кучетата, това представлява тези дървета за гепардите. Този мъжкар не може да устои на изкушението. Това е шанс да проучи кой е минал от тук. Посещавайки редовно тези постове, мъжкият може да разбере дали на територията му има разгонена женска. Освен това, може да надуши потенциалните си съперници. Всичко, което фермерът трябва да направи, за да улови гепард, е да заложи капан под дървото. По-рано всеки заловил котка би посегнал към оръжието си. Днес Лори ги насърчава да посегнат към телефона. Скотовъдецът Джей Буарта е част от нарастващата група на онези, които в случай на съмнение пощадяват гепардите. Повечето фермери вече не застрелват гепардите на място, а наблюдават дали ще нападнат говедата им и ако ги убиват, го правят поради необходимост. Във фонда, 3 гепарда, пощадени от фермера, са готови да преминат безплатен медицински преглед. Като изследват животните, Лори и нейният екип могат да оценят състоянието на дивата популация. Първо ги опояват, после ги теглят и накрая ги внасят в клиниката. Тъй като представляват най-голямата популация на гепарди в света, намибийските котки трябва да останат здрави на всяка цена. Първо екипът на Лори взема кръвни проби, за да извърши скрининг за вируси и да оцени цялостното състояние на котките. Разглеждат стомаха с малка камера, наречена ендоскоп. Последен поглед върху зъбите, за да се уверят, че са в добра форма. Този полово зрял мъжки екземпляр трябва да изпълни задълженията си. Адриен взема щатно изследователско място във фонда. Тя се е специализирала в размножаването на гепарди. Ако дивите животни измрат, изкуственото осеменяване на животните в плен би могло да предотврати изчезването на вида. Но само ако учените знаят как да замразяват и размразяват надежно чувствителната сперма. Погледнати под микроскоп, те са отчаиващо болнави. Някои безпомощно обикалят в кръг, други са деформирани. Разнообразна колекция от недъзи. 7 от 10 никога не биха могли да оплодят женската. Този сперматозоид не е развит нормално. Очевидно не може да плува. Няма да се справи, не. Още повече, че гепардите произвеждат малко на брой сперматозоиди. 1/10 от капацитета на домашните котки. Защо количеството е толкова малко, а качеството толкова ниско? Отговорът на този въпрос ни връща назад във времето, към една тайна глава в историята на гепардите. През последния ледников период, преди около 10 000 години, гепардът едва се разминал с пълното си унищожение. Оцелели само една шепа генетично свързани екземпляри.
Размножавайки се помежду си, те предотвратили изчезването на вида, но платили висока цена. В резултат от кръвосмешението всички гепарди днес имат много близки генетични профили. На практика те са клонинги. Кръвосмешението е довело не само до лошо качество на спермата, то е причина за вродените дефекти на много животни, деформирани опашки, изкривени челюсти или крайници. Генетичното разнообразие е най-добрата здравна застраховка за всички видове, но е лукс, с който гепардите не разполагат. Времето лети и за гепардите е от жизнено важно значение да бъдат свободни. Колкото повече от тях живеят на свобода, толкова по-разнообразен е генетичният фонд. 3 мъжки гепарда, заловени от фермера, вече са готови да бъдат пуснати на сигурната територия на фонда. Те са братя, живеят и работят в екип. Затова е важно да бъдат освободени заедно. Днес свършихме добра работа, но Лори си е поставила много по-високи цели. Колко по-добре би било, ако гепардите не живееха в плен, ако фермерите и котките можеха да си споделят земята и да живеят заедно. Защо скотовъдците ловят и убиват гепардите? Много от тях просто смятат, че котките са убийци на добитък. От тяхна гледна точка гепардите не са в опасност, защото откриват следите им навсякъде в земите си. Днес е ден 3 и Питър ще се издигне в небесата. Лори смята, че фермерите грешат в броя на гепардите и това проучване ще потвърди убеждението й. През последното десетилетие екипът й е маркирал близо 60 гепарда с малки радиопредаватели, които ни осигуряват безценна информация за тези неуловими котки. Проследявайки движението им, Лори може да определи размерите на територията им и да прецени колко гепарда си поделят земите на Намибия. Днес Питър има задачата да открие един от маркираните мъжки. Районът обхваща стотици квадратни километри. Някъде в тази купа сено има игла с предавател. Сега използваме правилната антена. Има много антилопи. И бебета. Когато открие сигнала, Питър може да се фокусира върху целта си. Къде отиде сега? Повторното преминаване усилва сигнала и Питър вече има видимост. Открива каквото търси. Здрав мъжки в движение. Виж това. Удивително е. Ще завъртя. Ето така, добре. Наляво, надясно. Надясно. Долу има много животни. Добре. Още една обиколка и си тръгваме. Добре. Още една обиколка. Още една обиколка.
Мисията е успешна. Те установиха точната позиция на гепарда и се връщат обратно в базата. Отново стъпил здраво на земята, Питър трябва да изпълни една последна задача, преди да падне нощта. За малките сирачета на фонда е време за вечеря. И Питър доброволно поема ролята на сервитьор. Нямах търпение да видя малките изглеждат толкова неуверени и въпреки това толкова предизвикателни. Сега все още са ужасени, но с времето ще се научат да се доверяват на екипа. На здраве, на здраве. Междувременно Лори и Ейми записват данните от издирването на Питър. Мисля, че той покрива около 36 ферми. О, това са много ферми. С помощта на системата за радиопроследяване, Лори и екипът ѝ вече са направили едно значително откритие. Гепардите, които живеят в просторната намибийска пустош, имат по-големи територии, отколкото животните в други части на Африка. Достигат 1000 квадратни мили, приблизително с размера на националния парк Йосемити. Искаш да кажеш, че е слязал чак до тук? Да. В рамките на една седмица, един и същ гепард може да се появи на няколко различни места, на десетки километри разстояние. Фермерът може да си помисли, че е обсъден от няколко различни животни, а в действителност всеки път да вижда една и съща котка. Гепардите не са толкова многобройни, колкото си мислят скотовъдците. Те просто са неуморни. Непрекъснато са в движение, търсейки плячка. Въпросът е, с какво се хранят? С дивеч или домашни животни? Ден четвърти, а за Питър е време за промяна. Досега той е откривал гепарди от въздуха, хранил ги и дори е освободил един. Днес ще се върне към началото, за да разреши загадката. Гепардите са обвинени в нападение срещу говедата, но Лори подозира, че предпочитат дивеч. За да изяснят въпроса, Питър ще си поиграе на следовател. Той стартира край едно добре познато дърво и събира улики. Боже, трябваше да се вслушам в родителите си и да завърша право. Мисията му гласи да открие какво е било последното ястие на гепарда. Елементарно. Сложи пробата в чорап, сложи чорапа в пералня, избери изплакване и почакай. Нямам търпение да видя какво ще излезе от този чорап. Стискаме палци да е нещо диво. 20 минути по-късно всичко, което е останало, е снопче несмляна коса. Остатъците от последната гощавка на гепарда. Питър избира най-дългия косъм, който може да открие. Сега във фурната. За да сме сигурни, че няма да го изгубим, го изпичаме между 200 кълца. След като свърши с подготовките, Питър може да се захване с издирването на истината. Микроскопичната структура на косата явно се различава при различните видове животни. Какво е ял гепардът? Може би антилопа? Питър сравнява пробата си с образците и така елиминира възможностите, докато открие съвпадение. Бинго! Вечерята е била антилопа.
Разбира се, Питър е изследвал само едно единствено ястие на един единствен гепард. Лори, която е изследвала стотици проби, стига до изненадващ извод, който би могъл изцяло да промени начина, по който фермерите възприемат гепардите. Говедата са 2 пъти повече от антилопите и се ловуват много по-лесно, но според гепардите не са толкова вкусни. Те предпочитат вкуса на дивеча. Тези няма от какво да се страхуват. Въпреки че са по-трудно достъпни, менюто на гепардите е съставено почти изцяло от антилопи и друг дивеч. Докато има достатъчно от тях, гепардите не се интересуват от кози и говеда. Благодаря. Ще се видим утре сутрин. Чао! Здрачът се спуска над ден 4 и Питър има още една задача преди да се прибере. Ако изобилието на дивеч държи гепардите далеч от говедата, Лори иска да знае колко потенциална плячка има навън. Веднъж в годината тя се опитва да придобие представа за популациите на дивеча, които прекосяват земите на фонда. Днес е нощта на голямото преброяване. И Питър е поел първата смяна. Хванахте. В тъмнината Питър използва телескоп за нощно виждане, за да забележи всяко животно, което дойде да пасе на ливадите. Това са тлъсти, здрави антилопи. През следващите 3 часа Питър записва всичко, което вижда. Всеки животински вид. Бройката. 1, 2, 3, 6. Дали има млади животни? Това е профилактичен преглед на дивеча и шанс да се докосне до Намибия под звездите. Надявам се, че покривът не тече. А какво беше това? Ето ги идват. Когато антилопите и другия дивеч се придвижват, търсейки пазбище, те са наблюдавани и проследени. Но какво да направим с онези гепарди, които не спазват споразумението и предпочитат говеда? За да ги спаси, Лори ще повика кучетата. С милиони девствени декара земя, Намибия би трябвало да е достатъчно голяма, за да приюти хората и гепардите. Но там, където те си поделят земята, конфликтът е неизбежен. Гепардите са застрашен вид, но и фермерите се борят за оцеляване. Отглеждането на животни не се заплаща както някога, затова всяко едно животно, убито от гепард, е истинска загуба. Много бих искал да опазя гепардите, но ако следващата седмица изгубят 2 телета, а после срещна гепардите в полето, бих ги убил, независимо дали са същите, които са изяли телетата ми. Това е човешко. Разбирайки разочарованието на фермерите, Лори привлича необичайни сътрудници. Идеята й произлиза от една експериментална програма у дома. Израснала съм в Орегон
И там овчарите ни си имаха главоболия с койотите. Всички убиваха койотите. През 70-те години правителството на Съединените американски щати отпусна средства, за да бъде разработена алтернатива за овчарите. Тогава се появиха овчарските кучета. Овчарите по съседство ги използваха, за да предпазят стадата си, и аз научих много. Когато дойдох тук, започнах да наблюдавам и да задавам въпроси и си помислих, че кучета-пазачи биха могли да свършат работа. Лори събрала информация за различни породи кучета и се натъкнала на анадолската овчарка – турско куче-пазач. Усещах, че анадолската овчарка е подходящото куче за тукашните условия. Те имат по-къса козина и са свикнали на променливи температури. Тук се намираме в високата пустиня и условията са точно такива. Температурите са много високи през деня и много ниски през нощта. За да станат добри пазачи, кучетата трябва да развият добра връзка с добитъка, не с хората. Малките кученца се раждат тук, между козите, заобиколени от козленца от първия си ден. Те се намират най-отдолу в йерархията и гледат нагоре към всички останали. Няколко месеца по-късно кученцата вече са пораснали. Превърнали са се в самоуверени, бдителни членове на стадото. На намибийските ферми вече живеят 200 кучета и фондът има много работа. Днес е ден 5 и Питър пътува към една отдалечена ферма, за да посети едно от кученцата. Кучето тук ли е? Да, кучето е там. Мати и Питър се надяват да видят кученцето, което е заселено тук преди месец. Време е за първата му ваксина против бяс. Имат късмет. Кученцето е тук и изглежда добре. Свързва ли се с козите? Да. И тези ли са твои? Всичките? Да, да. Питър не може да повярва на очите си. За мен беше удивително да видя тези семейства, живеещи в най-голямата пустош, която някога съм виждал, насред стотици говеда, които изглеждаха много здрави. Децата им изглеждаха здрави и новото кученце на 6 седмици вече беше част от стадото. То се чувстваше добре, изглеждаше блестящо, изобщо не беше обезводнено. Когато посегнах към козината му, то веднага отскочи назад, очите му блестяха. Всичко в това кученце беше блестящо и здраво, то беше в отлична форма и аз много се зарадвах да видя колко добре се е сприятелило с козите. Кученцето скоро ще забрави обождането от иглата на Питър. Всички изглеждат доволни от прогреса му. Щом попълнят документите, кученцето се прибира при козите, а Питър и Мати поемат обратно към дома. Но при цялата тази инвестиция, колко ефективни са кучетата в действителност, когато котките атакуват? Когато излезе навън със стадото си, кучето обикновено възприема ролята на пазител. То следи отблизо поведението на козите.
Самотен женски гепард е доловил звука и миризмата на стадото и се приближава да огледа. Някои от козите реагират нервно. Те усещат опасността в храстите. Кучето моментално застава на щрек. То не е тренирано да напада хищници, но е фактор, който не можеш да пренебрегнеш. Лаят му е достатъчен, за да хукне гепардът да търси прикритие. Навсякъде по света хората наблюдават успеха, който постигнахме тук, в Намибия, и започват да си мислят: ако тези кучета се справят с ягуари, сигурно ще се справят и с вълци. Затова мисля, че програмата ни е успешна в много отношения. Кучетата на Лори се оказаха високо ефективен, но не смъртоносен начин за ограничаване на случайните нападения на гепардите. В този случай, кучето е най-добрият приятел на котката. Дамата с гепардите, доктор Лори Маркър, има дразновена визия за свят, в който хората и гепардите са част от естествения природен ред. Достигаш родителите чрез децата им. Те така правят. Дъщеря ми, например. Когато Лори дойде тук за пръв път и даде малка брошурка и редовно й изпраща нова всеки месец. Дъщеря ми я очаква, попълва я и я изпраща обратно. И въпреки, че знае, че татко й убива по някой гепард от време на време, следващия път ще каже: засрами се, татко, вместо давай, убий го, татко. Да, мисля, че се справят добре. Старият начин на мислене наистина започва да отстъпва. Поне тук в Намибия съдбата на гепардите вече не виси на косъм. Благодарение на усилията на Фонда за защита на гепардите, все повече и повече фермери възприемат тези животни в нова светлина. Някога ги смятаха за напаст, достойна за унищожение. Днес се учат да споделят земята си с тези царствени котки. Това е последният шанс за оцеляването им. Но според Лори остават още много сърца и умове за покоряване. Всяка година тя кани стотици местни гимназисти да видят отблизо най-бързия спринтьор на земята. Независимо дали това са утрешните фермери или бъдещите водачи, някой ден тези деца ще поемат в ръцете си съдбата на гепардите. Лори иска да е сигурна, че са видели тези забележителни атлети в цялото им величие. Може би тези гепарди са идеалните посланици на дивите си събратя. Това място е добро, хващаш ли ги за ъгъла? Ако се изместиш половин метър вляво, те ще те последват и ще отрежа ъгъла. Добре, чудесно. За Питър измина натоварена седмица на фронта.
Тъй като посещението му приближава към края си, той се опитва да направи идеалната снимка за спомен. Малцина имат уникалната възможност веднъж в живота си да видят световно известните спринтьори в действие. Отрезвително е да си дадем сметка, че гепардите са били почти унищожени не веднъж, а 2 пъти. Да бъдеш близо до тези величествени създания, да усетиш изпепеляващата им скорост е неповторимо преживяване и Питър никога няма да го забрави. Вау! Това е страхотно! Това е най-бързото нещо, което някога е преминавало покрай мен. Невероятно! Гепардите изнесоха удивително представление, но шоуто още не е приключило напълно. След няколко кратки мига от живота в бързата лента, трябва да намалим скоростта. Децата ще се срещнат с гепард, лично и отблизо. Чубака, отгледан лично от Лори, е любимият и дипломат, но да се приближиш до големите котки може да бъде малко изнервящо. Той мъркаше през цялото време. Знаеше, че сте тук. Хайде, ела! Искаш ли да дойдеш? Искаш ли? Хайде, това е любимото му място. Любимата му могила с термити. Не обичат особено горещината на деня. Обикновено спят някъде под някое дърво. Представили ли сте си, че ще пазите сянка на гепард? Не, никога. Искате ли да го погалите? Прескочете опашката му. Минете от тук. С коя ръка пишете? С тази. Добре, използвайте другата. Не, само се шегувам. Сложи си ръката тук. Готово? Добро, момче. На земята има много малко останали гепарди и някои от последните се намират тук при вас в Намибия. Хора като вас са много важни. Вие сте блестящото бъдеще на Намибия. Някой от вас иска ли да работи във фонда? Да! Наистина ли? Надявам се. Всяка година Питър говори пред хиляди деца за необходимостта от опазване на дивата природа. У дома той ще разпространи новините, как един отдаден човек може да реши цялата битка. Благодарение на Лори, все повече намибийци започват да виждат гепарда като същество, което трябва да се защитава, а не унищожава. Като символ на национална гордост, като източник на приходи от туризъм и преди всичко разбират, че хищникът заема своето законно място във вечния пейзаж на Намибия. Когато Лори дошла в Намибия, времето на гепардите вече изтичало. Днес, благодарение на усилията на фонда за защита на гепардите, ситуацията бавно се променя. Фермерите се учат да живеят в мир с бившите си врагове. Популацията на гепарди в Намибия се е стабилизирала и за пръв път има истинска надежда за бъдещето и за завръщането на гепардите.
Филмът е подготвен за излъчване от Антарта студио. Текста четоха артистите Красимира Казанджиева и Стоян Алексиев. Звукозапис Рател Аудио-Видео. Aritumela.